На 81 години почина Волфганг Шойбле, който управлява финансите на Германия по време на дълговата криза в еврозоната. Той е издъхнал в дома си след тежко боледуване, съобщиха от семейството му. През 90-те, докато е министър на вътрешните работи, Шойбле подписва договора за обединение на Федерална република Германия и ГДР. Скоро след това е прострелян при опит за покушение, след който остава частично парализиран до края на живота си. Той е бил шеф на кабинета на Хелмут Кол, председател на германския Бундестаг, както и финансов министър в кабинета на Ангела Меркел. Самата тя го описва като архитект на германското единство и на стабилната еврозона. Федералният канцлер на Германия Олаф Шолц и партийни лидери в страната изразиха съболезнования към близките на Шойбле.